Местността Къркъмска поляна в Родопите, близо до Велинград. Отсечени са 16 дървета на място, където няма позволително за сеч. В съседство е районът на фирма, която има право да реже само маркирани дървета от държавната гора с цел възобновяването й. И то само в определени участъци, наречени котли. И тук виждаме липсващи дървета. Извън тези котли. Направихме снимки на нарушенията още преди падналия сняг. Лесоинженерът природозащитник Александър Дунчев, който ни подаде сигнала, е категоричен, че сечта е незаконна. А това е Салих от Държавно ловно стопанство Велинград. Той първи вижда нарушението и вика началника на горския участък Любен Аршинков. Докладват на директора на стопанството Бахтияр Суфу. Дни след това Аршинков е уволнен, а Салих е приканван да дава показания срещу него и други горски от участъка. Господин Суфу, след когато аз открих нарушението, на другия ден отиваме, значи, почти целият участък с колегите от този участък, отиваме при него и му казахме, че има нарушение. И така той попита коя фирма си че. Ние му казахме, че еди коя си фирма. Още близките дни бехме лишени от транспорт. Значи участъка нямаше средство за да се предвижва до която и да е точка от участък. Тоест това е напълно умишлено, за да може да се спъва не само до разследването на този случай, а и цялата дейност в участъка. Нямаше кола. Беше дадена на лесничей, който има канцеларска задължение. Наше подставено лице се представя за влиятелен познат на един от наказаните горски и се среща с директора Бахтияр Суфу в Велинград, за да го пита може ли да го пощади и остави на работа. Директорът го посреща и в разговора признава, че фирмата за дърводобив в района на сечта не бива да се закача и нейният шеф Наско е, цитирам, наш човек. А прясно уволненият горски Аршинков му пречил. Точно какво трябва да направим, за да го случим? Връщаме ли ги сърдия фирми или... Наското, не. Също место. Наското вида, да взимам материал. Човекът не само като ми казах, той дава пари за изборите ми. Сега не знам колко пари я дава, ама... Питаме официално шефа Бахтияр Суфу как разбира думите «наша фирма». Първоначално ни казва, че в сечището на фирмата на въпросния Наско Кръстев нямало нарушения и отказва да говори пред камера. Има ли ваши фирми, наши фирми? Това горско на коя фирма или фирмата на кое горско е? Искаме от Министерството на земеделието и храните да наредят на директора да ни даде интервю. За мен няма наши фирми. Всички са български фирми и всички си изпълняват задълженията. Никога не бихте работили с ваша фирма. И така, всички участници в тази история твърдят, че незаконна сеч има, но виждаме две версии. Според директора Суфу и така наречената наша фирма, бригадите на бизнесмена не са работили, когато е станала сечта, а виновен е човек, който неправилно маркирал дървета за рязане. Според уволненият лесничей на участъка Аршинков и колегите му, напротив, следите водят към склада и фирмата, а доказателствата са прикрити. Директорът Суфу е сигнализирал на прокуратурата едва 2 седмици, след като му е докладвано за случая. Последния петък излъчихме отказ от това разследване, а ден по-късно господин Суфу беше отстранен от длъжност. Крие ли директорът или някой над него в управлението над родните гори? Отправяме този въпрос към Земеделското министерство. И отново питаме, що е то наша фирма? Какво трябва да прави горският? Да се грижи за гората или да се грижи за фирмите, които я секат? Да пречи на фирмите или да помага на фирмите да печелят пари от гората? Или просто да ги контролира?